Ние направихме нещо, което трудно ще бъде повторено. 110 отбора от 8 страни. Страхотен детски празник. Да, това действително е и от 8 страни, и 40 отбора от Украина, от Молдова, Беларус, синкото стана наред тук. Синкото в стоп мина. Сърбия, Македония, Турция, да, България. Сърбия, Македония, Турция, България, Молдова, Украина, синкото топ стана. Ти си човек, който ходи на много турнири по целия свят. Хареса ли ти тук в Несебър обстановката, предразполага ли за такъв тип турнир? Да, аз приятно бях удивлен за ситуацията в Несебър. Смислях, че няма тъй да бъде наред. Хотелите добри, морето добро, терените са добри, синкото стана наред. 110 отбора и никакви грешки. А малко тъй, пък никакви грешки нямаш. Синка са доволни, хората спотуват и мисля, че другата година ще стане по-добро. Мисля ми до 15 страни тук ще докараме. И времето беше хубаво, погода хороше. Да, времето беше много топло. Не мога да не те питам, хареса ли ти да работиш тук в България? Една част от тебе, както се казва, ти говориш и български, виждат нашите зрители. Да, аз съм българен, в кръвта ми е българска. 200 години живеем в Украина, ама кръвта ми е българска. Никакви проблеми нямам. Доваждам и което вътре ми се прави, за което си ми родни хора на мен. Каква е разликата между украинския и българския футбол? Сега Украина стана световен шампион за младежи от 20 години. Да, да. Искам да поздравя нашата юношеската сборна. Станахме чемпиони на световното. Това голям прогрес за нашия футбол в Украина. И 25-28 години имаме независимост и за 28 години синките работят, трената работят, децата са перфектни в нашата, в Украина са перфектни деца и работим и резултат. Мисля, че и националната сборна ще има голям резултат. Извън украинските отбори, какво ти хареса тук в Несебър? Кой отбор ти направи впечатление? Сигурно и Вардар с своите формации. Вардар са добри отбори. Български Хебър ми хареса 2008 година. Звездичка. И Звездичка, и, да, и Царско село, и Бургаспорт. Много добри. Честно ви казвам, мислях, че ще бъде по-леко за украинските отбори. Ма тъй беше наровно. Много мачове бяха наровно. Благодаря ти.